Херния. Ето тук са артритни проблеми и херни на гръбнака и на междуставите по принцип. И това е. Остеопорози. И за остеопорозата. E tutto quello che è osteoarticolare. Всичко това, което е за ставните проблеми, ето ги може да се разрешат. Улцери, piaghe diabetiche, Всички malattie тези articolari. снимките, виждате ли на кръка, това са диабетични. Да, подагри, точно това е. Arteriosclerosi, quello che diceva la dottoressa. Това е, да, склероза на артериите, разширени вени, Adesso facciamo vedere delle foto che sembrano un po' forti, però sono cose che abbiamo още fatto една noi. снимка, която малко е така неприятна, но за съжаление съществуват и тези неща. Това е човек, който Piaghe da decubito di persona che è diabetico. Това е диабетик, който лежи на легло. И това на questo perché sta sempre fermo, не се движи. Sì, piaghe da decubito. Да, това е на човек, който значи едната снимка е на 10 юли, другата е на 22 септември. За 3 месеца какъв е резултатът? Без лекарства. Piede diabetico, А dovevano това е amputare. диабетичен крак, трябваше да го отрежат. Това са все пациенти нейни, не говорим за готови снимки от някъде. Ne abbiamo tanti altri che non hanno avuto И retto. много други мога да ви покажа наши пациенти. Questa è una paziente che ha fatto la luce valgo. Това е една пациентка, която си оперира кокълчето на стъпалото, което Non guariva in nessun modo, non riusciva a chiudere. И тази рана не успяваха да я затворят по никакъв начин. Ha preso il tappetino, И след като си взе този meno инструмент, di un mese, след един месец беше вече в това състояние. Ето е. След един месец, при положение, че не успяваха да затворят раната. questa è una ragazza tennista a livello nazionale che ha appunta un calabrone in Това е giardino. момиче, което е тенисистка италянка, но е ужилва по-голямо досата от Non so se si vede dalla това. guarda. Questa è tutta la reazione che ha avuto. Да. E poi che succede? Praticamente se va in migraña. No, non va in emicrania, aveva avuto una reazione avversa, una reazione allergica alla puntura del calabrone. E била E non se ne алергична andava, към... manco col cortisone, non so perché. И даже и кортизон е слагала, но не се е махало петното, защото е Abbiamo била fatto алергична. unità. И след това снимахме, тук не е много ясна снимката, но не знам дали виждате, тук има съвсем, няма нищо, но тук е било петното. Вече няма нищо на кръка. Ripetiamo l'applicazione. Questa è la penna, anche per le orecchie, per i Ето denti, помага за зъби, за уши. per il dito come ho fatto ieri sera alla nonna. Както вчера направихме разрязания пръст и на него направихме терапия с... Anche qui da Да. И на челото и за... Още Questo с è quello шелове. piccolo. Това е мъничкото, възглавничкото да кажем, което е за определени места. Questo è su tutto il corpo, si può И как utilizzare in действа върху qualsiasi цялото posto. тяло. Anca, gomito, Ето за рамене, за врат, за... cervicale, lombare. За всичко, Tutto quello che è цялото тяло може да osteoarticolare. лекуваме. Questo l'abbiamo visto. Ето как работят отделните инструменти. Torna dietro un attimo. Dove? Qua? Ancora uno. Ancora no? Ecco. Che c'è qua? Sì, La signora deve fare la foto. A Guarda. parte il fatto che c'è il debriano là. Vabbè. Ok, sì, sì. За съжаление, книжките са на английски. Ако някой иска да види какви болести могат да се третират, да не казваме лекуват, защото може човек да не вярва, но третират, да се обработват. Книжките са на английски, имам около 10 книжки, ми изпратила докторката. Може да ги вземете, да четете. На италиански нищо няма. На италиански имам само една книжка, тя моята е малко мръсничка, ще я дам. Тук ли е? Не,